Традиции, показани чрез дигитални изкуства за първи път в Русе. Деца от Русенско училище се запознаха с дигитални технологии, които им помагат в ученето. Методът е полезен за малки и големи ученици с това, че визуализира уроците по различен начин и така те се усвояват по-бързо и лесно. Показваме ви как ученето се превръща в игра. Вижте! Целта на изготвянето на анимации е образователна, освен увлекателна. Психологически доказано е, че децата учат по-бързо и запомнят повече, когато участват и са въвлечени в самия процес. Ето тук имаме една марионетка, която обаче е в гръб, която е нарисувана ръчно, след това принтирана и тя е нашия герой всъщност. Децата я раздвижват, в зависимост от това какви са техните задачи, в момента я обличат. Снимат снимка по снимка, реално снимат промените в марионетката и след това това цялото нещо се монтира и изглежда като анимация. Това е специален вид анимация – изрезкова. Темата на днешното обучение е съчетанието между дигитализацията и фолклора, защото повечето деца дори не са виждали носия на живо, но днес те имаха възможността да се запознаят с нейните детайли. Най ми беше интересно, като мърдаме самите фигурки, като видим най-накрая какво е станало. Не е като примерно филмче да го играеш, а трябва да местиш герои, ти да ги режеш, ти да правиш всичко. На мен ми беше най-интересно, когато слагахме буквите и махахме главите. Предизвикателството е не по-малко и за преподавателите. Важно е, защото различното е интересно, привлекателно, забавно и най-интересното, което е, че в неформална и абсолютно непринудена обстановка децата учат нещо съвършено ново. Както в случая за нас, участието в този проект ни донеси много нови знания. Донеси ни нови думи, като пещемал, рокче, като кърлянка, все неща, които са от нашето минало, а това е нещо, което децата трябва да пренесат през времето, за да остане и за следващите поколения. Разпространението на дигиталните изкуства е вече факт, макар и България да изостава в някои отношения от останалите европейски държави. Ученето чрез анимация е добър начин да се покаже таланта на малките ученици, а защо не и на по-големите.